Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Васил Пасков се интересува от това, имат ли бъдеще в Формула 1 Хас, дали отбора може да се върне отново към нивото си от 2018 година, по какъв начин Гюте Штайнер се справя с отбора, дали той е правилният човек за неговото ръководство. Да, наистина, това, което виждаме от тима на Хас през последните два сезона, съвсем не отговаря на, как да кажа, на предварителните очаквания, на начина, по който работеше отбора преди това. И съмненията за участието на този тим в Формула 1 станаха много големи. След въвеждането на бюджетните ограничения, в крайна сметка Джин Хас реши да остане, но проектът вече не изглежда така добре работещ, както беше в началото. И причините за това са свързани с много компоненти. Първо, от една страна, той категорично престана да инвестират такива големи средства, каквито в началото на проекта, защото възвръщаемостта е нулева. В крайна сметка, метеорежещите машини Хаас станаха световно известни, те и без друго в тази техника са на едно изключително ниво, познати на всички експерти. И от гледна точка на неговия бизнес, плана, който той имаше, беше изпълнен. Той успя с Маркьоне да договори доставки на метеорежещи машини за ни от предприятията на Chrysler Fiat. В една най-малка степен тази връзка, която направи с Далара от една страна, с Ферари от друга страна, също даваше положителни резултати, но с последното развитие на техниката нещата не се получиха и в крайна сметка сега с ангажирането на двама наистина талантливи млади пилоти, Мазепин и Ралф Шумахер, не мисля, че успехът ще бъде много по-голям. Просто при положение, че всичко е замразено, при положение, че Хас в най-малка степен развиваше автомобила си през миналия сезон, евентуално към 2021 година има някои направени допълнителни корекции по колата, но мисля, че всички, които малко или повече следят всички събития, които се случват през зимата във Формула 1, са наясно с факта, че примерно заради изключителните ограничения във Великобритания, практически инженери, живи хора от Италия, които произвеждат шасито и Ферари, които произвеждат задвижващата система, не са в сглобяването на самия автомобил. Всичко става виртуално, връзките са прекъснати. Самият Гюнтер Штайнер е в Америка. Нещата не изглеждат съвсем светли от тази гледна точка. Да, Ферари използва този отбор като една подготвителна школа за пилоти като Мик Шумахер, които след това очакваме да се развият в една позитивна светлина, евентуално да бъдат един ден в кокпита на червените автомобили. Тъй, че съмненията са много, но за сега Хас поне остава във Формула 1, но знаете, че по новия Конкорд те просто могат да обявят този март, че следващия евентуално няма да участват в спорта, няма онзи 5-годишен задължителен престой във Формула 1, както беше според предварителните старите споразумения. Дали Гюнтер Штайнер е човека, който ръководи най-добре отбора? Честно казвам, много трудно е да смятаме, че в неговата работа има такива пропуски, които водят до тези проблеми, които Хас имаха в последните две години. Значи той по-скоро се занимава с оперативния начин на работа на отбора, където, впрочем, също имаше проблеми. Но конструкторски отдел, който е в Канаполис в Щатите, също не работи добре. Тъй, че там има много проблеми, наистина, и аз си мисля, че с инвестициите, които сега, примерно, Уилямс, Дорилтън правят новия инвестиционен фонд, който взе Уилямс. Уилямс ще бъдат в много по-добра позиция през 2021 година от Хас. И заради опита все пак и таланта на Джордж Ръсъл, който ще бъде водещия пилот в този отбор. И не знам Хас как точно ще се представят. Проектът беше много успешен, много така даван за пример. Дори спомням си някакъв разговор с Клер Уилямс и с Робсън в самия Уилямс, в
моторхолма им за това дали не е добре и те да тръгнат по този път. Преди 2-3 години, разбира се, и изглеждаха много добре нещата, но очевидно сега не работят по същия начин. Дали също така задвижващата система на Ферари ще бъде по-добра тази година и това ще им даде някакъв допълнителен бонус, е въпрос, който трябва да бъде решен. Но, честно казано, моите очаквания наистина за представянето на Хас не са особено големи. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.